Купуването и продаването на гласове е престъпление. Балоташева в София. Ще се пребори ли Ваня Григорова за кметския стол? Ще разберем от самата нея. Добър вечер и добре дошли. Честит празник. Здравейте, честит празник. За какво да се събуди, госпожо Григорова, българския народ? Да се събуди за това, че трябва сам да пази правата си, интересите си, за да не забравя миналото си, а за да може да го постигне. Това означава, че трябва да се води политика, която да пази паметта ни, да пази историята, да пази литературата ни. Чух преди малко, че имаме невероятни успехи днес в културата. Сигурно имаме успехи днес, но имаме безброй успехи в миналото. А за съжаление, правя препратка към местните избори. За съжаление, в рамките на една година Столична община не е дала и един лев за нови книги в читалищата. Има редица читалища, които покривите тъкат и нямат средства, с които да поправят. Това показва отношението наистина на управляващите към културата. И именно за това днес колегите от КТ Подкрепа организираха протест пред Столична библиотека, за да обърнат внимание на многобройните проблеми, които стоят пред сектора. Защото наистина там имаме изключително много проблеми и хората са на минимални заплати. Точно тук говорим за общински театри, тук говорим за читалища, тук говорим за много културни домове. И не можем да очакваме нищо по-различно, когато ни управлява министър на финансите, който за когото служителите в музеите са просто бърсачи на прах. Но то не зависи ли от хората на изкуството и да затворим тази тема, защото има и други теми днес? Разбира се, че зависи и от тях, но в крайна сметка това коментирахме и днес на протеста, тъй като имаше хора, които питаха, добре, защо въпросът не се постави по-остро, така че да се отпуснат повече средства. Ако излязат, ако протестират, ако изискват... Правили сме го през годините много пъти. Служителите в библиотеките излизаха на протест. Обявяваха се стачки. Само че, когато служителите в музеите и в библиотеките протестират, те не блокират живота на столицата. Те блокират културния живот. А ние вече сме се откъснали от културния живот. Такъв не се води. Поне не масово, за съжаление. Защото дори за да отиде на театър, човек от Волуяк, да речем, на него му е необходимо да има автомобил. На него му е необходимо да има пари за билет, времето си. Дори. Пари за билет. Всичките тези неща. Тоест, културата става елитарна. Тя вече не е народна. И именно за това така, народните читалища вече не са в фокуса на политиката. Не са в фокуса на управляващите. Не са част от бюджета, значима, така че да можем да поддържаме българската култура и образование, впрочем. То е изключително важно. Всичко започва от образование и култура. Вие имате ли възможност да разширите потенциала за подкрепа? Само след няколко дни е балотажа. Да отворите ветрилото, защото видях много десни хора ви подкрепят. Вчера дори от Борисов чухме по-добре държавна собственост от държавна сигурност. Днес обаче той каза, човек не може и да се шегува. Това било шега. По отношение на разширяването на ветрилото, екзит половете показаха, че всъщност ветрилото е много широко. Едва 55% от хората, които са ме подкрепили, са подкрепили БСП на предходните парламентарни избори. Останалите 45% са подкрепили различни и то основно десни партии. Този смисъл очевидно е, че посланията, че посоката и целите, които поставям аз, се припознават от немалко софиянци. И за това вече... Но ви трябва още да го отворите това ветрило. В този контекст е въпросен. В крайна сметка, всеки, който припознава тези проблеми и решения, които давам и които изговарям през последния един месец, е свободен да ме подкрепи. Мога ли на цената на компромис да се опитам да разширявам? Категорично не, защото това вече няма да е мой образ, няма да е моята програма, няма да са моите цели. Бихте ли търсили подкрепа от ГЕРБ с уточнението, че избирателите, те не са крепостни? Именно, още когато обявих, че приемам поканата на лявата коалиция, аз заявих,
че всеки, който подкрепя манифеста, с който тръгнахме, е добре дошъл. Това би означавало, че той подкрепя целите, заложени в него. В този смисъл, вие казахте, избирателите не са крепостни селяни. Всеки може да реши сам дали и за кого да гласува в неделя. Единствено бих призовала хората наистина да гласуват, защото когато гласуват едва 36-37%... За каква представителност говорим? Именно това е огромния проблем. Няма представителност. От друга страна, мълчаливото мнозинство няма как да излезе от обществото и да не бъде подвластно на решенията, които ще се взимат така или иначе в Столична община. И още тогава казах, още в началото казах, че нашия основен враг е апатията. Когато ти си апатичен към това как се управлява живота ти... Ма когато си лъган толкова години... Да, аз го разбирам. Аз също съм била лъгана в този смисъл и то съвсем наскоро. През тази турбуленция политическа, която минахме през последните 2 години, аз също се наложи да гласувам за хора, които буквално след 2 дни предадоха моето доверие. Но когато стоиш настрани, когато не си част от политическия процес, тогава ти си само, ти си само негова жертва. Ти, върху теб само могат да се упражняват различни решения, но никога няма да си част от тях. Ако спечелите в неделя, как ще управлявате с 8 общински съветници? С вас бройката е 9, защото днес Борисов каза още нещо и съм си го извадила тук да ви го цитирам. Сглобката като представителност е повече от представителна и той говори за ГЕРБ, ДПС и Продължаваме промяната Демократична България. Визирайки столични общински съвети, не само. ДПС няма в столични общински съвети. А затова казвам визирайки и столични общински съвети, не само, защото тук става въпрос за аз ДПС. Аз не знам какво е имал предвид господин Борисов, но след като споменава ДПС, най-вероятно говори все пак за национално ниво и за парламента, не толкова за столични общински съвет. Радвам се, че се чувстват стабилни, но се надявам да не се чувстват стабилни в столична община. И като казваме с как се управлява с 8, не с 8, а с 9. Защото ако аз стана кмет, когато стана кмет, следващият в листата ще влезе. Добре, така, с 9 ли, общински 9. Съветници. Но, така, аз много така обичам... Давате си сметка, да показвам, сигурно. Да, разбира се. Но, както каза така, един много опитен кмет, 3 мандата може да се управлява и в малцинство. Как? Когато показваш какво трябва да се направи, убеждаваш гражданите, че това трябва да се направи, а общинските съветници, които не го подкрепят, трябва да обяснят пред гражданите защо не го подкрепят. Ама ако има тази сглобка, не случайно ви цитирах тези думи на Борисова, ако има тази сглобка, как ще минават вашите решения? Как ще бъдат гласувани? Каквото и да направи един кмет, без общински съвет зад гърба си, не може. Ще бъде бламирана работата. Безспорно, но в крайна сметка, нека да не обесценяваме толкова ролята на кмет. Да, той зависи от решенията, които се вземат в Столични общински съвет. Но 9 общински съветника, които артикулират какво трябва да се направи и защо трябва да се направи. И един кмет, който е, може би, четвъртата позиция в страната и може да говори от една много висока трибуна с гражданите, е достатъчна сила, за да покаже кой е този в Столичния общински съвет? Коя е сглобката в Столичния общински съвет, която работи срещу интересите на софиянци? И тогава те ще се наложи да дават обяснение пред гражданите защо постъпват по един или друг начин. Като да речем, защо са против това общината да поеме почистването на града. И защо искат 260 милиона лева да се раздават на частни фирми. Ето това вие те ще трябва да го обяснат. Отговаряте на тези въпроси? Слушала съм ви много пъти. Заради комисионните ли е всичко? За да потъвате ни пари в нечии джобове? А не само комисионни, когато има завишени цени, когато няма контрол. Когато в договорите, условията, изискванията са написани така, че всъщност чистотата на града да не се подобрява. Но въпреки това... Да се давате ли пари? Бюджетът се увеличава. От 2019 година до сега
бюджета се е увеличил с 30% може би. И въпреки това, столицата не е по-чиста. А има ли го контрола? Има ли как да се случи този контрол? Има, разбира се. А случва ли се? В крайна сметка, очевидно не се прилага добре. Не се прилага ефективен контрол. Защото... Когато се дават толкова пари, а столицата не е по-чиста, например. Именно. Това е липсата на контрол. И това е и порочния начин на подписване на договори. Те могат ли да бъдат развалени тези договори? Когато не изпълняват заложените условия в договорите, да, могат да бъдат развалени. А каква ще бъде неустойката? Това сте го проверили, предполагам. Неустойка ще има, ако договорът бъде развален без... без аргументи. Частната, без аргументи, без да има причини за това. Но когато едната страна не изпълнява договора, очевидно е, че другата страна няма защо да продължава да плаща. Ако... В този ред на мисли, кои договори може да развалите? Нали, трябва да ги видим, нали, трябва да вляза в общината, нали, трябва да направим контрол. Сигурно сте си го мислили всичко това. Първо казахте контрол, одити, така нататък. Разбира се, аз за това казвам всички договори, които са сключени с частни компании за озеленяване, осветление, почистване на града, водоснабдяване и канализация. Тъй като вчера, включително с нощи, бях на среща с граждани в Хаджи Димитър. Основният проблем беше в това, че техните шахти не са почиствани, може би, от години. Техните шахти преливат, поради което хората се събират и се чудят как с подръчни средства да ги почистят. Тоест много квартали, това да ви го кажа. Ето, самата вие виждате, че очевидно договора не се изпълнява. Всички ние виждаме, че тези договори не се изпълняват. Но трябва да имате и опитни юристи, които да аргументират. Разбира се, че трябва да има това нещо. Аз нямам никакво съмнение, че Столична община има много добри администратори и юристи. Столична община не е малка община. Тя може да си позволи прекрасни експерти и със сигурност ги има. В този смисъл въпросът е в това дали ръководителя иска работата да бъде свършена, а не дали експертът може да я свърши. Експертът може да я свърши по два начина. Зависи ръководството, кой от двата начина иска да бъде приложен. А да се прекрати концесията на Софийска вода, при положение, че беше удължена до 34-та година, възможно ли е? Другото, което е, тя ще се увеличи цената. А качеството няма какво да го говорим. Точно така. То, това зависи, разбира се, от тръбите, които на много места не са подменени години наред. Тръбите, но по-компрометирана е канализацията. Едно, че една трета от София няма канализация и две, че вече изградената канализация отдавна има нужда от реновиране. Отдавна има нужда от подмяна и това не се случва, защото за концесионера не е изгодно да влага толкова наистина сериозни средства в тази говорим система. За голяма инвестиция. Разбира се. Нали, говорим и за качество. Ти плащаш за нещо, искаш качество. Най-малко да имаш адекватна, нормална питейна вода, чиста. Да, въпреки че в София водата е една от... така. Вижте в старите кооперации какъв е вкуса на водата. Така е, но е въпрос и както на подмяна на уличната мрежа, така и на подмяна на мрежата на инсталацията в старите кооперации. Добре, може ли да прекратите концесията на Софийска вода? Ако не спазват договора си, да, може. Другата болна тема на София, може би най-болната, това е Топлофикация София. Днес разбрахме, че газа поскъпва с 36%. Честито на всички. Честито на тези, които обясняваха, че няма никакъв проблем ние да се откажем от официалния договор за доставка на руски газ и да започнем да го купуваме през прекупвачи. Посредници. Защото, да. Защото трябва да кажем, че задлъжнялостта на Топлофикация от 1,5 милиарда, около 1,5 милиарда лева, огромната част от нея е заради увеличената цена на природния газ. И преди имаше проблем с Топлофикация. Винаги когато бяхте в КАТА подкрепа, знаехте много добре за какво става въпрос. Години наред, дружеството е на минус. Само, че нека да кажем, че минус от 200-300 милиона е едно, а минус близо от 1,5 милиарда е нещо съвсем даже различно. Говорят за 1,8 милиарда. Да. Не знам доколко вече е вярна 1,5 милиарда тази сметка. Но огромната част от тази загуба е именно заради ръста на цената на природния газ. И за съжаление,
там трудно може да има друго решение. И, за и ето това, сега 36% казвам, отгоре, да си представим колко ще е на минус топлофикация. Нали знаем защо се получи това? Защото въпреки увеличението на цената на парното с 30 и 40% в две поредни години, всъщност този ръст не компенсира огромния ръст на цената на природния газ. Но нека да направя една препратка. Именно за това смятам, че столичният кмет не може да стои на страна, когато се решават ключови национални въпроси. Ако сме си мълчали, когато се е взимало това ключово решение за прекратяване на договора за доставка на руски газ, тогава, в този момент и сега, не можем да направим нищо друго, освен да понасяме последствията от вече взетото решение. И само да направя една препратка към тогава така наречената... Тогава как ще се оздрави дружеството? Има ли как да се оздрави? Без помощ от държавата не може да се оздрави. Е, така да за това питам. Не може. Но то винаги държавата плаща. Които пак сме ние да накупуваме. Разбира се. И не само софиянци. И не само софиянци, разбира се. Това доколко е честно, ами е друг въпрос. Ами би било чудесно, ако може тези, които доведоха топлофикация до това състояние, те лично да платят. Именно за това Вие имате казвам, ли план за оздравяването и да нямаме нещо, много време до финала? Само да кажа нещо. Изключително важно е софиянци да чуят, че когато пасуват, те плащат. Има ли план за оздравяване? На първо място трябва да се модернизира технологията, на второ място трябва да се подменят тръбите, тъй като и те отдавна не са модернизирани. Но нека да кажем, пари от къде? Пари от държавата, защото в крайна сметка... И не съм съгласна, че трябва да се концесионира. Концесионерът няма да дойде и да ни подари комфорта да ползваме централно отопление. Концесионерът ще дойде за да печели, което означава значително увеличаване на цената на парното. Но да, технологично ние можем ли да се справим добре държавата да бъде добър стопанин? Това ми е любимия въпрос. И държавата може да бъде добър стопанин. А защо не го показва? И столична община може да бъде добър стопанин. Столична община има ли пари? И държавата в пари може да има, когато си добър стопанин. Но към момента столична община е най-голямата агенция за недвижими имоти. Това не е поведение на стопанин. Това не е поведение на управленец. Това е поведение на търгаш. Но понеже споменахме за тези, които управляват в сглобка, нека да направя само една препратка. Когато те настояваха се прекрати договора за доставка на руски газ, акцентът им беше в това, че трябва да спрем да финансираме агресор. Защо те сега настояват да не се прекратява дерогацията за доставка на петрол, тъй като по този начин отново финансират агресор? Виждате ли различното поведение на едни и същи хора в абсолютно което идентични... Което за какво говори, отворихме скоба, защото което означава, стигнахме че до националните теми. Те най-сетне са теми. Разбрали, че ако позволят и да започнат да се увеличават цените на петрола, бензина, дизела и така нататък неимоверно много в рамките на местните избори, те просто ще бъдат изритани. Вярвате ли, че има хора на хранилка в Лукойл? Най-вероятно има. Това между другото, Лукойл е една компания, която е тежко така, антисиндикална. Чухме за това, че синдикатите там ще ли да протестират и да стачкуват. Трябва да кажем, че опита ни на синдикалисти сочи, че в Лукойл не се допускат национално представителните български синдикати, да речем, камо ли някои други. Това го казвам, за да стане ясно, че на нас ни е ясно, че Лукойл е една затворена държава в държавата. Но когато на нас, като народ, като граждани, ни е по-изгодно да ползваме този петрол, ние трябва да ползваме този петрол. И съвсем на финала, бихте ли поискали подкрепата на ГЕРБ, въпреки размахания пръс от страна на госпожа Нинова? Аз чакам подкрепата от софиянци, от гражданите, които не са крепостни селяни. Не разговаряме с партийни централи, но това, което ми се ще да кажа е, че така, силно се надявам да сложим край не само на сглобката, но и на така,
управлението на хора, които не зачитат конституцията и не зачитат законите. Видяхме как един я подписа без никакъв свян декларация с невярно съдържание. Видяхме другия как се опита онзи ден да гласува в Хасково, при положение, че настоящия му адрес въобще не е в България. В този смисъл силно се надявам най-сетне да се оттърсим от хора, които ни говорят за съдебни реформи, а самите те не зачитат закона, конституцията. И до нови срещи. Ваня Григорова пред Денят УНЕР. Сега следват реклами. Вие останете с нас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.